Здравейте! Вие гледате на концерт с БНТ 2. Аз съм Найрен Тодоров. Намираме се в момента в Зала България. Това е моята любима концертна зала в България. Не само защото е единствената такава, а защото има една невероятна акустика, която може да бъде сравнена с акустиките на страшно малко зали по света. Това беше причината, поради която бях изключително щастлив, когато на 29 февруари 2000 година аз имах щастието да дебютирам в тази зала като диригент. Концертът беше по повод 52-я рожден ден на един голям кулинар. Един от най-големите кулинари в историята, останал по-скоро за нас известен като композитор. Джоакино Росини. Днес ще си говорим за Джоакино Росини, чийто 57-ми рожден ден беше тази година. Причината е, че Росини е роден на 29 февруари 1792 година в Пезаро и за съжаление е имал възможността да празнува своя рожден ден веднъж на 4 години. Неговите родители са били музиканти, но не само. Баща му е произхождал от род на месари, майка му от род на хлебари. Въпреки това, баща му е свирил на валдхорн, майка му е била певица. Нормално, както знаем, повечето музиканти и днес произлизат от музикални фамилии. Това, което е интересно за рода на Росини, е, че заради своите убеждения в полза на Наполеон, баща му прекарва немалко време в затвора, губи своя бизнес като месар и започва да пътува изключително много като музикант заедно с жена си. Малкият Джоакино прекарва първите 12 години от живота си с пътуващата трупа на своите родители. И така, 3 годишен, той осъществява своя дебют на сцената, свирейки на триангел в оркестър. 12 годишен, неговото семейство се установява в Болоня и той започва да се занимава активно с музика. Неговият учител е Станислао Матей. Всички твърдят, че Росини е бил изключително талантлив. Вероятно това наистина е така, тъй като той е можел да свири на клавесин, на чело, на валдхорна, можел и да пее прекрасно и изявявал се по различни концерти като тенор. Това, с което обаче той е бил известен за своите съвременици, е не само неговата музикална дарба, а и големия му апетит. Може би, бих казал, това е нещо много общо между големия композитор и днешния директор на Софийската филхармония. Росини учи в лицея в Болоня, завършва на 18 години и веднага прави своя дебют като оперен композитор. Това е операта «Брачна полица», която бива представена в Венеция. Дебютът му е с огромен успех. Още на следващата година той получава предложения за нови опери, пише цели 2 опери допълнително, които биват представени в Венеция и в Миланската скала. Неговия биограф Стендал пише: появи си в Италия едно момче, нямащо 20 години, което доби по-голяма популярност от Наполеон. Джоакино Росини. И така на 21 годишна възраст Росини пише 2 от най-известните си опери «Танкреди» и «Италианката в Алжир». Те подпомагат неговата все по-голяма известност и той става любимец на Италия, която знаем е родината на операта. Разбира се, всеки има и своите критици, Росини също. Един от хората, които не са го харесвали, е бил племенника на Волфганг Амадеус Моцарт, Карл Мария фон Вебер.
Вебер е критикувал изключително много музиката на Росини, но както се оказва по-късно при тяхната среща, всъщност и двамата са се харесали страшно много и тази среща завършва с едно приятелство. И понеже споменах Волфганг Амадеус Моцарт, Росини е харесвал страшно много музиката на Моцарт, той е изучавал още в лицея и непрекъснато в своя живот, в своите опери, той е цитирал различни опери от Моцарт. Дотолкова много е бил запленен от неговата музика, че приятелите му го наричали на шега германчето. Хората, които изпълняват музиката на Росини, знаят, че тя може да бъде доста трудна, особено за валдхорните или за челите. На мен самия ми се е случвало, валдхорниците ми казват, това не може да бъде изсвирено. Е, Росини е можел да го изсвири и затова го е написал. Тоест, ще трябва и ние да се справяме с неговата музика, след като той е успявал, въпреки че основната му професия е била композитор или готвач. Не случайно се чудя дали Росини е бил композитор или готвач, тъй като веднъж негова фенка го пресреща и му казва: «Маестро, вие написахте най-красивата опера на света, вие сте един невероятен гений!» Росини я прекъсва и казва: «Момент, момент, опитай този пастет, който току-що направих и тогава ще разбереш какъв гений съм наистина». На 23 годишна възраст Росини получава едно невероятно предложение да стане музикален директор на театрите в Неапол. Той се съгласява с предложението, още повече той е финансово много добре издържано, но поставя едно условие – да може да пише опери и за други театри. Театрите в Неапол, особено театъра Сан Карло, се оказват много важни в неговия живот. За тях той пише 10 от своите опери. Разбира се, той използва и възможността да пише за други театри. И така, когато през 1815 година получава предложение да напише нова опера за театър Аржентина в Рим, той се съгласява. Съгласява се и забравя. По-малко от месец преди премиерата, вече през 1816 година, на него му напомнят, че на 20 февруари трябва да се осъществи премиерата на новата му опера, а той дори още не е избрал съдържанието. Много набързо Росини започва да търси и намира своята идея в творчеството на Бомарше. Бомарше пише една изключителна трилогия, която му помага да влезе за известно време и в затвора. Три невероятни пиеси, свързани с един аристократ, с един браснар, с една група хора в Севилия. Интересното в тази трилогия е, че всяко заглавие преобръща смисъла на следващото. По първото заглавие Росини пише своята нова опера. Второто заглавие вече е било използвано от големия композитор Волфганг Амадеус Моцарт. По някаква причина, която ние никога няма да разберем, нито един композитор не се престрашава да напише опера по третото заглавие. Първата част от тази трилогия е била достатъчно интересна, че поне 7 композитори да напишат опери по нея. Един от тях е известният италиански композитор Пейзело. Пейзело представя своята опера «Севилския браснар» в Санкт-Петербург и тя се превръща в хит във всички страни, включително в Италия. Затова, когато Росини решава, че ще напише опера по същото заглавие, всички скачат и казват: «Не, не дей, вече има гениално произведение!» Той казва: «Точно така, на мен това произведение много ми харесва и затова аз ще напиша опера по него». Росини пише своята опера, вкарва някои разлики. Например, както можем да видим разликата в «Севилския браснар» на Росини и «Сватбата на Фигаро» на Моцарт, графа Мавива е една всъщност доста различна личност. При Росини графът не е типичният нагъл аристократ, а по-скоро млад, влюбен, романтичен младеж. Фигаро, естествено, е главната роля в този спектакъл и не случайно името на спектакъла бива променено. Защо?
Първоначалното име на операта е Алма Вива или На празната предпазливост. В последствие заглавието е променено на Севилският бръснар, който Севилски бръснар всъщност е Фигаро. Хората са изумени, тъй като Росини пише тази опера за изключително кратко време. Според някои за 12, според други за 19 дни. Но при всички случаи това е абсурдно, предвид факта, че повечето композитори имат нужда между половин година и 3-4 години, за да напишат своя опера. Трябва да споменем също така обаче, че Росини е използвал и някои трикове. Например, известната ария на Розина от второ действие или овертюрата на операта Севилски бръснар всъщност принадлежат на по-рано написаната опера или съвета Английската кралица. И ако трябва да сме съвсем точни, овертюрата от операта Елисавета Английската кралица е била написана още по-рано за друга опера от Росини. Не случайно Росини пише през своя живот 38 опери, но едва 22 овертюри към тях. Договорът на Росини с театъра Аржентина е той да издирижира минимум 3 спектакъла, след което да получи своя хонорар. Първият спектакъл е абсолютен провал. Впоследствие се оказва, че почитателите на Пиезело са отишли на този спектакъл с идеята да освиркат произведението на Росини, писано по същата пиеса. Изпълнителката на главната роля, която играе Розина, е изключително притеснена и отива да види Росини, за да го успокои след този провал, но го намира сладко заспал. На втория спектакъл привържениците на Пиезело отсъстват и спектакълът е триумф. Само няколко години по-късно Севилският бръснар вече се играе в Барселона, Лондон, Париж, Виена, Петербург, Ню Йорк. Това е нечувано за онова време. Росини, от известен в цяла Италия композитор, се превръща в световна мегазвезда. Впоследствие той започва да пише и други опери с пресъщия си гламур, с пресъщата си брилянтност. Пише оперите Отело, Крадливата сврака, Пепеляшка, Моисей в Египет, Мохамед II. Стилът на Росини е изключително разпознаваем. Може би точно това го превръща в толкова обичан композитор. Той ограничава сопраните в техните желания непрекъснато да пеят свободни колоратури, изписва тези колоратури в повечето случаи и налага те да бъдат изпълнени по начина, по който той желае. Някой от ролите, от женските роли в своите опери, той пише нарочно и за мецосопран. Други особености на Росиниевия стил. Той заменя популярния до този момент сух речитатив, речитативо секо, с речитатив акомпаниато. Тоест, до този момент между музикалните номера в операта е имало речитативи, в които се случва голямата скоропоговорка между певците, от които ние разбираме какво всъщност е действието. Те са били изключително свободни с акорди в клавесин. Росини заменя това нещо с участие на оркестъра, което ограничава свободата на певците за сметка на цялата драматургична линия на операта. Друг един изключително важен музикален момент в творчеството на Росини е специфичното за него, наречено и на негово име, Росиниево крешендо. Какво представлява това? Непрекъснато повтаряне на една тема с наслагване на нови и нови гласове,
покачване на динамиката все по-силно и едва забележимо забързване. Това създава един огромен енергиен импулс и особено в финалите на неговите произведения, когато той винаги е използвал този похват, това е водило до неистова реакция на публиката. Впоследствие този негов прием е използван, или по-точно е било опитвано да бъде използван и от други композитори от тази епоха, но за съжаление без същия ефект. Толкова е бил музикален и го е знаел, че има една известна негова реплика. Ако искате, дайте ми сметката за пералната и аз по нея ще напиша опера. Това, което е харесвал повече от музиката, е било храната. Не е случайно друга негова реплика. Моето отчаяние винаги е отстъпвало на апетита. Или, както самия той е споделял в свое писмо, плакал съм в живота си два пъти. Веднъж от радост, когато чух Паганини, и втори път от мъка, когато обърнах спагетите с новия измислен от мен сос. И така, през 1822 година големия кулинар и композитор Росини се мести във Виена и създава абсолютно същото усещане и в виенската публика. До такава степен, че един от най-големите гении на виенската музика, Бетовен, изпада в истерия и решава премиерата на неговата девета симфония, едно от най-великите произведения в световната история, върху което е базиран и химна на Европа, да бъде не в Виена, а в Берлин. Налага се специална подписка Бетовен да се откаже от тази идея и все пак да осъществи премиерата на деветата си симфония, въпреки огромното Росиниево влияние в Виена в този момент, в музикалната столица на света. След Виена, Росини заминава за Лондон. Там, освен всичко друго, той пише и кантата в памет на лорд Байрон, в премиерата на която участва като тенор. В Лондон той се жени и за мецосопраното Изабел Колбран. Главната роля в операта Италианката в Алжир се изпълнява от мецосопран и името на героинята е Изабел. Дали това няма нещо общо с любовта на Росини, може би никога няма да разберем. Двамата решават да заминат за Италия, но пътем се убиват в Париж. Това се оказва съдбоносно и Росини остава в града до края на живота си. Предлагат му да стане директор на Италианския театър в Париж. Той приема. Какво следва? Операта Пътуване по Реймс. Можем да очакваме големи успех на това заглавие. Той обаче не се случва. Публиката приема изключително студено тази опера. След втория спектакъл тя пада. Росини обаче не се отказва и преработва две стари свои опери. Мохамед II, вече под ново име, Обсарата на Коринт, и Мойсей. Те биват приети с огромен ентусиазъм от френската публика и още малко по-късно той създава нова комична опера – Граф Ори. Както Берлиоз по-късно споделя, Граф Ори и Севилския бръснар са две фантастични опери, според него, според Берлиоз, най-добрите опери на Росини, които са променили световната история на операта. Росини успява да пише всяко едно заглавие за изключително кратко време. И тук идва новото. През 1828 година Росини започва да пише нова опера и написването на тази опера му отнема повече
от година. Това не е случайно. Заглавието не е комично. Това е една героична опера. Всъщност, това е първообраза на френската гран опера. Вероятно, избора на съдържание е повлиян от събитията в цял свят в този момент, от предстоящата юска революция във Франция, от това, което се случва в Италия, защото Росини избира едно много специално заглавие, върху което всъщност по-рано има писана опера «Вилхелм Тел». За основа на либретото се използват текстове на Шилер и Люмьер. В този момент Росини е на 37 години. През 1829 година Вилхелм Тел е представена в Париж с огромен успех. И това е неговата последна опера. Ако се замислим за това, че той е живял 76 години, ще бъдем в шок, че на върха на славата си, 37 годишен, най-обичания оперен композитор в света, спира да пише опери. Какво започва да прави? Рецепти. Както казах и ще продължа да повтарям, Росини е бил изключителен готвач и е обичал да си угажда на апетита. Не е случайна неговата реплика. Висшата кулинария и прекрасната музика са две дървета от един и същи корен. По случай премиерата на Вилхелм Тел се създава специална торта с захаросана ябълка и стрела от захар върху нея. Когато се проваля операта му Кир в Вавилония, той поръчва специална торта във вид на потъващ марципанов кораб сред вълни от крем, кръщава я с ирония Кир и черпи с нея всички свои приятели. От престоя на Росини в Париж са много известни неговите тъй наречени музикални обяди. За тях той е подбирал винаги 30 специални гости. Интелигенцията на града и на страната. Белите вина за тези специални обяди, които са били легендарни, са били докарвани специално от Южна Африка. Червените вина и портвайн са му били доставени лично от краля на Португалия, който е бил негов фен. Това, с което всички са запомнили неговите обяди, са огромните, отрупани маси с плодове за десерт. По странно стечение на обстоятелствата, никога никой не е успял да опита тези плодове, защото винаги малко преди десерта на жена му е прилошавало, тя е припадала и гостите бързо са си разотивали. Години по-късно се разбира от неговия економ, че Росини специално е наемал тези плодове от пазара и после ги е връщал обратно. Всички знаят в музикалния свят, че между Росини и Вагнер имало известно напрежение. Естествено, причината е начина, по който двамата виждат развитието на операта и на музиката. Веднъж по време на тези музикални обяди от кухнята се чува неистов шум. Росини бързо изтичва в потрес, след малко се връща спокоен и усмихнат и казва спокойно. Прислужницата е обърнала масата и спочупила всичко. Аз реших, че някой си позволил да свири Вагнер в дома ми. В втората половина от живота си Росини не пише опери. Тук-таме, заедно със своите рецепти, той пише и малки камерни произведения, от заглавията на които ние можем да си представим какво е мислил той за тях. А заглавията са били от типа на 4 закуски и 4 десерта за пияно. Албум за възрастни деца. Няколко дреболи. Болко успокояваща музика.
В края на живота си все пак той пише две изключителни произведения, свързани с църквата, които остават в световната музикална съкровищница. Стабат Матер и Малка тържествена меса. Заради своя апетит Русини затластява. Започват проблеми със здравето, лекарите му предписват лечение, започва да ходи по курорти да се лекува, но от записките от тези курорти остават нови и нови рецепти за все по-вкусни храни. Неговата съпруга се разорява, спира да пее. В момента, в който тя губи гласа си, той губи своя интерес към нея и те се разделят. В негова защита трябва да кажем, че той продължава да издържа и след това, независимо, че се жени втори път. Новата му жена се казва Олимпия и тя продължава неговия начин на живот. На 76 годишна възраст той умира в Париж от затластяване. Изпращат го два батальона от армията, оркестър свири, над 4000 поклонници на неговото погребение. Огромна гробница в Париж. 19 години по-късно обаче той е преместен в Флоренция, където има негова гробница също. В Флоренция до него се намират гробовете на Микеланджело, Галилей. Верди предлага най-големите италиански композитори да напишат колективен реквием в памет на големия композитор. Днес името на Русини носят не само различни рецепти, не само известната в Италия пица Русини, но консерваторията в родния му град Пезаро, фондацията, фестивала Русини и различни също така ресторанти. Това, с което обаче ние ще го запомним завинаги, е невероятната му музика.